Има милиони начини да сбършите гадже. Ние избрахме по 5 за момичета и 5 за момчета. Да, ето го нашия избор. Първи начин. Това може би най-лесният начин за вас, момичета. Просто ти пише статус търси гадже и ще го отвори. Втори начин. Ако случайно статуса не даде ефект, ще трябва да се обновите снимките във Facebook. Пробайте с малко по-разголени. Трети начин. Ако и това не действа, намалете изискването си. Четвърти начин. Ако сте си написали статуса, обновили сте снимките си и сте си намалили изискванията и все още нямате гадже, поискайте от родителите си пари за силикон. Това е крайна мярка, но работи ефективно при 99% от случаите. И пети начин. За съжаление, ако сте опитали всичко това и все още нямате гадже, ще трябва да приемате горчивата истина. Просто ще си умрете. Я за момчетата, приемате малко по-сложно, защото всеки знае, че момичета се намерят много по-лесно гадже от нас учат. Начин 1. Като за начало, намалете изискванията си. Начин номер 2. Спрете да използвате свалките, казани ви от баща ви. Баща ти да не е крадец, защото открива връзите и ги сложи на твоите очи. Баща ти да не е терорист, защото си страшна бомба. Начин номер 3. Спрете да говорите на момичетата за игри, за футбол и за такива глупави мъжки работи. Просто им задавайте въпроси и се правете, че ги слушате. Начин номер 4. Пишете личната хигиена, мийте зъбите, къпете се, брасете се, какво ли не, но само да изгледате добре пред момичетата. Това е крайна мярка. И начин номер 5. Лъжете, ама направо си изкъсите дрова от лъжене. Като например. Скъпа, с удоволствие бих те запознал с нашите, но майка ми е депутат към Европейския съюз, а баща ми е собственик на Булгартабак и никога ги няма вкъщи, но мога да те заведа на него да се опознаем така малко. Това беше нашия избор. Надяваме се да ви е харесал. Всъщност, ако искате да си хванете гадже, не правете нищо от тези неща. Особено това за личната хигиена.